Здравейте, приятели! 11 юли. Веднага след пълнолунието. Какво ни носи това силно пълнолуние? Къде сме ние? Кой ни вика? И какво се задава? Тъга. Картата е тъга. Къде таим тъга? Къде не си признаваме, че сме тъжни? Къде в живота ни има нещо тъжно, което не сме го изкомуникирали с хората около нас? Къде тъгата ни показва, че когато я изразиме, споделиме, тъгата отваря врати. Ето го вятъра. Усеща ли картата как се мести от вятъра? Вятъра чисти. Вятъра идва да ни напомни, че енергиите в нас се размърдват. И ние сме тези, които им позволяваме. Тъга. Какво значи тъга за вас? Когато видите картата тъга, къде в живота ви усещате, че има такава? За какво сте тъжни? Какво не изказвате? Какво вътре ви тежи и се превръща в тази емоция тъга? Има ли нещо, където не правите по начин, по който бихте искали да правите или да изкажете? Тъгата е тук да ви напомни, че всичко минава. Останете с тази тъга, прегърнете я и я попитайте: как и какво ми носиш? Какво ми показваш? Какво е нещото, което съм забравила да видя за себе си, да осъзная, да бъда? По инерция ли живееме? Някой ни натъжава ли? Какво ни мъчи? Какво е вътре в нас, дето казва: тъгата чука? Твърде самотни сте, твърде неразбрани сте, твърде обидени сте. Някой ви липсва, нещо ви липсва. Не сте там, където бихте искали да бъдете. Откъде идва тъгата? Тя е тук, чукаща на вратата, да ви каже нещо прекрасно. От всичко тъжно се ражда нещо красиво. Намерете тъгата у вас, споделете я, изразете я, променете това, което трябва да бъде променено. Тя идва с причина. Всичко се случва с причина. Пожелавам ви вълшебен ден!